Леле, виждам тирчета! Аз съм с Санкинг. Ти с Сирли си. Не, аз съм с Бролер. Чакай, аз защо не можах да го намеря, бе? Много идея. Еми, сега съм на последна позиция. Леле, обърнах се! Ме направо... Леле, направиха ме на кайма. Не, мари го това тирче, бе, бро! Леле! Направо ме прегази, например, на нищо. Не! Оу! Ей, защо, бе? Мале човек, аз отидох в нивите. Аз съм на 10-та позиция. Не, спокойно, аз съм на 12-та. Мале, какво става тука, бе? То чак започи да ми забива от това, че става мазало тук. Аз обаче съм хитър и заобиколих. Седма позиция за мен, ооо! Който знае... Мене ти с тир ме запушил, аз не мога да се измъкна от тук. Аз заобиколих от другата страна. Е, брат, не бе! Айде, де, стига, де! Тък му трябва да го да го прави и някой ме бутне. Добре, аз защо не можах да намеря браулера преди малко? Много идея. Нямам идея, човек. Или просто не съм го забелязал от бързане. Може би, да. Аз именно не го търсих, обаче... Не знам, но аз се докопах до четвъртата позиция. Не знам как при това, че бях на последна, пичове. Ти хубаво си се докопал, аз търси се докопам до по-висока позиция. Тука се малко пререждам. Но се налага. На 6-та позиция съм вече. А, не си много назад. Лека полека напредам, но тъпият джип едва ми скача това нещо. Ужас. Ужас, аз кака... Оу! Леле мале. Петърчо, трябва да се мръднеш обаче от пътя, бро. Съжалявам. Добре, при мен е кръв. Оооо! Аз съм на трето място. Аз как се предсаках с този сам Кинг? Аз исках Бролера по принцип обаче. О! Второ място! Уху! На първо е Дримъра! Добре. Това с някаква... не знам каква кола. Тука сгафих. Тука сгафих просто, обърнах се. На 6-та позиция съм, къде сгреши крадеца, бе? Фак! Опа, виждам някого, човек. Сигурно и теб виждам. Не знам аз къде е един хълм. Добре, изкачих го, трета позиция, изгубих само една. Но нямаше как, то тук много трудно. Аз го изкачих този хълм от първа позиция, човек, на четвърта... от първия път, на четвърта позиция съм аз вече. Паднах, аз съм на 5-та са заради теб. Вече съм на 3-та. Връщам се в играта. Фак, юбе! Тука. Този го прецаках, я се прецаках. Не, плиз, бич. Сигурно и тебе прецаках. Чакай, стой. Бутни мра. Бутни мра. Ди се. Айде, Sand King Hixel Power. На втора позиция. Какво чакай. Завръщане само? И аз се завръщам, за теб съм. Спокойно. На втора позиция. Спокойно. Не си толкова напред. Не се кефи. Той имаше доста чек. Аз те прескочих направо. О, отлетях обаче. И аз не можах да взема чек. Yes, браво на тебе. Yes. Ох, на топ пич му вързи го взе. Стой! Казах ти да стоиш, бе. Това е мега диф лоуър оффроуд. Фак. Оп, вече съм докоснах се пак. До втората позиция. Стой, че аз не знам какво става. Не, обърнах се! Аз ударих дърво. Тука водим ужесточена битка за второто място. Добре, малко ме побутне, ми даре бутни. Не, да, аз се обърнах обаче.
Как се обърна, бе? Еми е така, като те блъснах, защото ти е тъпа колата. И той Сан Кинка, ти казвам, че е по-стабилен по принцип, май. По-стабилен е, май, басика смета вадя. Е, пак ли дърво, бе? Не, бе! Монстърът се отказа, май. Той е лефнал, май. Да, не го виждам. Той Дримъра ли беше на първа позиция? Ареде, ареде, кола! Дай жига! О, пак ли борче, бе! Добре, задържам се, задържах се! Yes! Аз се отчаивам от тия борчета. Ти на трета позиция, четвърта. Четвърта, зад вас съм точно. Този ми е по петите, човек. Диви, здраве. Ох, тука на коса минах. Някой падна! Добре, този падна и аз падна. И аз трета позиция. Сега момента да натрупам преднина и ти да го настигнеш. Е, не, той пазил чекпоинта горе. И той има горе-долу, не са чак толкова надалеч чекпоинта. Е, да, е, сега ме блоква, брат. Как да го мина, ми кажи? Само не бързи толкова. Ма не, той ме блокира, аз нямаш как да мина през него. Аз не съм някакъв дух. Аз още не мога повярвам, че съм на втора позиция. Като си имаше направи, че съм. Че бях един от последни. Един от последни. Ами иначе си е готино това състезание. Готино и трудно. Еми, то така трябва да е. То иначе няма да. Да е интересно. Не. Добре. Човек на там какво те чака? 10 чекпоинта остават, фак! Края спаднах. Чак. Добре, няма да се разпалвам все още. Не! Ти, човек, какво направи? Това не си ти. О! Второ място! Второ място! Не, той просто се засили като откачалка. И не, той ме бутна. Фак. Аз паднах. Добре, бе, защо сега някой трябва да ме бутна нарочно, бе? Дай! Yes! О, сега ще излети, ако го настигнем. Най-накрая малко правосъдие. Дай газ, тъпа кола. 3 чекпоинта! Е, точно накрая ми спреварихте. Е, аз нямам. Не, обърнах се! Овкаве, точно имам късмет! Тилан, ти ли си на тетото? Не, за съжаление. А, добре, то пица заклещи тук, добре. Заклещите ли се някъде? Не мога да взема чекпоинта! А, така, той се разпълна. Видиш е пред мен! Айде! Край! Газ! Аре, кола! Е, давай! Аре, моля ти се! О! Финиш лайн!